Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Експлод. И това е за този клип рекламирам този сайт csli.info. Първо сигурно ще помислите, че това е CS сервер, но това не е CS сервер. Ето тук се пише. Тук така. Тук има много забавления, вицови картинки, магазини, онлайн игри, чат. Има банери, моди. Да ви го покажа само. О, shit. Да. Да видим какво можем. Само някой да ми каже как се сменят тъпи аватар. Имам кул. Бати кефа. Този линк ще е за регистрацията, ще го има в допълнителната информация. Да, тук има магазини. Магазин, тук можете да си взимате конзоли. Nintendo, DC, PlayStation 3, PSP-та, глупости. Може на Razer да си вземете нещо или някакви игри. Изглеждам прилично. Тук има... къде беше класацията? Тук има и също така значки. Ето ги всичките значки. Те са ги обновили, като гледам, по-различни са. И има класация. Ето тук показва колко бонус точки и колко качени работи има. Това е общо взето за този сайт. Влезте, забавляйте се. Също така има чат. Ще има линк за регистрация в допълнителната информация. Чао!